Ние сме от ЦСКА, е, така че малко може да ритнем съдята по някое време. Абсолютно. Да ритнем съдята по някое време. Разрешено. Миро, къде? Къде е Миро? Миро! Да, не, не, ето виж. Не, не, е Симеонов, ако е тук отбора му. Здраво отбора му. Е Симеонов, ако искат да... И как да ти я дам, бе, цито, дай ми я. Аз съм на един метър от вратата, дай ми и ти. Пешо, ако играят тук. Пите, пите. Ще може да правя момент, защото може да правя момент. Е, е, да, да. Е, за да, да, да. Е, да, да. Браво! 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 Браво!